Близо 60 годишна история, клиенти от цял свят, продукти с доказано качество. Това сме ние от М+С Хидравлик. Утвърдихме се като лидер на пазара на хидравлични мотори и водещ производител на хидростатични сервоуправления, клапани, спирачки и аксесуари за тях. Качеството на нашата продукция е гарантирано с международни сертификати. За да бъдем номер едно, ние разчитаме на нашите над 1300 служители. Те са най-ценният ни капитал. Осигуряваме отлични и безопасни условия на труд, стимулиращо възнаграждение и условия за кариерно развитие. На всеки служител предоставяме възможност за обучение, придобиване или повишаване на квалификацията във връзка с работния процес. Вярваме в потенциала на младите и талантливи хора, защото можем да ги превърнем в експерти и бъдещи лидери. Силно насърчаваме нашите служители да учат и да се развиват, като покриваме семестриалната такса за обучение в техническия колеж в град Казанлък и осигуряваме платен отпуск за присъствие на учебните занятия. Знаем колко е важен балансът между времето за труд и почивка. Разполагаме с почивни бази на море и планина. Създаваме условия за различни спортни и туристически развлечения извън работно време. Стани един от нас!